Външните министри на страни от Северна и Южна Америка се събраха в перуанската столица Лима, за да обсъдят напрегнатата политическа ситуация в Венецуела. По време на обща пресконференция след разговорите на високо равнище, първият дипломат на Перу, Рикардо Луна, заяви, че властите в Каракас са наложили абсолютна диктатура. Това, което стана в Венецуела с въвеждането на учредителното събрание, е в абсолютен разрез с това, което имахме преди. Отстъпването от демокрацията е в своята кулминация. Случващото се в Венецуела е диктатура. Около същата теза се обединиха и останалите представени на срещата държави. Чили не приема военни преврати, самостоятелни преврати или военни метежи. Това, което искаме, е установяване на демократичен ред чрез преговори, които са прозрачни, честни и истински. Всички присъстващи на срещата, сред които Канада, Мексико и Аржентина, обявиха учредителното събрание в Каракас за незаконно. Междувременно депутатите в него приеха декрет, с който забраниха да се оспорват приетите от президента Николас Мадуро решения. Армията, вярна на държавния глава, от своя страна блокира сградата на националния парламент, контролиран от опозицията. По този начин там не може да се провеждат заседания. Венецуела се намира в политическа криза от близо половин година. В протестите срещу президента Мадуро загинаха най-малко 120 души, а хиляди бяха ранени и арестувани от полицията. Върховният комисарият на ООН за правата на човека обяви по-рано тази седмица, че венецуелските сили за сигурност използват прекомерна сила за потушаване на демонстрациите и са извършили произволни арести и други нарушения на човешките права, убивайки десетки граждани.